Здравейте хора, аз съм Ивака и ако ви е писнало от слушалки с кабел, днес имам решение за вас. Ще правим анбоксинг на ето това нещо. Asus PCI E-Network Adapter. Wi-Fi, Bluetooth, всичко в едно. Кефти слушалки, кефти Wi-Fi, всичко. Базиран на безжичен приемник на Asus и поддържа до 160 МГц. Понеже 160 Hz-овите рутери вече почнаха да стават доста популярни, те със сигурност вдигат двойно повече мощността, отколкото старите рутери, които излучаха до 80 Hz. Еми, нека започваме. Кутията е готина, гланц, автола. Ето го вътре и самия приемник. Asus PCI AC58PT може да поддържа безжичен AC до AC 2100 и дори идва с поддръжка на Bluetooth 5.0.